Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Днес пристигнахме в Монополи, едно прекрасно морско градче, близо до Бари. Тук сме дошли за няколко дни на почивка. Сега ще ви покажа малко кадри от стария град. В момента сме тук на разходка и ще седнем да вечеряме някъде. Заведенията са страхотни, навсякъде мирише много вкусно. Аз съм идвала и преди в Монополи, в Пулия, където се намират Бари, Полиняно Амаре и други много красиви морски градчета. Така че ще ви взема с нас. Приятно гледане! Навсякъде мирише, както ви казах, много вкусно. Знаете, в Италия по принцип е така. Има много вкусна храна. Може би Италия има най-вкусната храна в цяла Европа. И си избрахме в крайна сметка ето това заведение. Сега ще ви покажа и какво ще хапнем, след като си изберем. Тук заведенията са с много, как да ви обясня, самото усещане за една домашна кухня. Просто самите аромати, самите подправки, уюта. Уникално е, приятели. Всичко беше много вкусно, приятели, в заведението. Много сме доволни от самото заведение, от обслужването. Имаше няколко сервитьора. През цялото време ни питаха какво искаме, имаме ли нужда от нещо. Наистина много сме доволни и както виждате тук атмосферата е вълшебна. Планът за утре е плаж. Няма как да пропуснем. Тук плажовете са страхотни в Пулия. И водата е много красива, тюркоазена. Утре сигурно ще ви взема с нас и ще ви покажа, който и да е нашия избор и ние още не знаем. Не сме решили кой плаж точно ще посетим, защото, както ви казах, имаме много избори. Ще видим. Имаме някои идеи. Тази година за втори път сме тук, в Пулия. През март също бяхме в Бари, Полиняно Амаре и тук в Монополи. Разликата е, че през март в Монополи е доста по-пусто. Сега кипи живот, заведенията са пълни, плажовете са пълни. В Бари и Полиняно Амаре и през март имаше много туристи. Това, приятели, е катедралата в стария град. Доста е грандиозна, както виждате. Ето това е, приятели, роклята, която вчера ме питахте откъде е в Инстаграм. Сега ще ви я покажа по-отблизо. Ето я, приятели, роклята. Тук ви я показвам пълна светло в цял размер. Тя стига до коляно. Много е ефирна, много е нежна. Вижте просто детайлите, колко са красиви. Отвътре под платата е, мисля, че сатен. Страхотна е. Размерът на роклята е S. Купила съм я от Lucy Fashion. Те имат магазини на много места. Тази специално си я купих от Mall Paradise. Mall Paradise, Lucy Fashion на приземния етаж. Между другото, видях, че имат и подобен модел в бяло. Така че мисля скоро да се здобия и с моделът в бяло. Много обичам перлени бижута. Тази рокля специално я комбинирам с тези бижута. Първо ще започна с тези обици. Те са ми подарък и са на Сваровски. Имат колие към тях, само че сега не съм го взела. То е доста едро и е по-специфично, не отива на всичко. След това тези ще ви покажа. Те, между другото, са
Аз съм си ги купувала, не съм и подарък, обаче честно да ви кажа, абсолютно не си спомням откъде съм си ги купила. Ето така е моделчето, висящи, страхотно седят. Много си ги обичам. Тази гривничка също много я харесвам. Не я съчетавам както с тези обици, така и с тези на Сваровски. Днеска, разбира се, ще бъда с парфюма, който ви показах в едно от предишните видеа. Пеш Пасион. Прасковена страст. Уникален парфюм. Просто обожавам го този парфюм. Честно ви казвам, обожавам го. И съм го взела тук в Италия, защото е много летен. Много е подходящ точно за Италия, точно за морето. Страхотен е. Ето го, така изглежда. Ако ви е интересно, може да гледате видеото Забраненият плод. Там обяснявам по-подробно както за него, така и за един арабски парфюм, който също има праскова в него като нотка. Това са ми двата най-любими парфюма за лято 2025. Днеска мисля да бъда с тези очила. Късно с тях на плажа. И не само на плажа. Много ми харесват тези очила. Обожавам ги. Здравейте, приятели, и на следващия ден. Вече се намираме на Порто Жардино. Ето виждате водата зад мен. Много красив лазурен цвят. И е много топличка. След малко ще влезем да се изкъпем, естествено. Цената тук за 3 души, за 3 шезлонга и чадър дадохме 55 евро. Намира се на пътя, води се крайбрежието Капитоло. Има много бич барове, ресторанти, може да си изберете където ви харесва да плажувате. Има и зони за свободно плажуване. Там няма чадъри и шезлонги, така че или си носите, или ползвате естествената сянка. Ние решихме да бъдем тук, тук ни хареса. Така че днес ще се наслаждаваме на слънцето и на красивото море. Обожавам морето, приятели, не мога без море, просто задължително трябва да отида лятото на море и то не само един път. Обикновено ходя по 2, 3, 4 пъти, колкото повече, толкова по-добре. Вижте каква е кристална водичката, страхотна и разхлажда. Не е студена, не е много топла, идеална е, разхлаждаща. Приятели, ето ги очилата на Долче и Габана и обиците на Сваровски, които ви показах сутринта. Вижте как стоят. Аз мисля, че са много стилни и определено са ми сред любимите аксесуари това лято. На крайбрежието Капитоло има много малки заливчета, плажчета, на които можете да плажувате. Страхотно е тук. Капитоло, това представлява. Тази част на Италия малко ми прилича на Гърция. Ето, приятели, това е много характерно за тази част на Италия, плажовете до Монополис. Ето такива малки плажчета, много красиви, сгушени между скалите.
началото на септември, времето е прекрасно тук, истинско лято. Не е супер жега, но е идеалната температура за плаж и за море. Така че препоръчвам ви в началото на септември да дойдете в Пулия. И тук всичко е много красиво, чисто бяло. Това е характерно за тази част на Италия. Вижте, приятели, какво интересно, много китно и сладко заведение си намерихме. То е между заведение и плажче. Лидо Азуро. Много сладко. Сега ще ви разходя да ви покажа. Ето тук има шезлонгчета. Сега, между другото, по обяд забелязахме, че италианците отиват да си почиват. Много е сладко. Много ми харесва. Сега ще хапнем нещо за обяд. Вижте какъв фин и хубав пясък. Ще хапнем нещо за обяд и ще си направим тук едно следобедно плажче. Много кокетно място. Много ми хареса. Чудесно е. Много. Тук има и пини. Това е най-италианското дърво. Пиниите. Лидо Азуро, много приятен бич клуб. Ето вижте колко сладко, има пътечка вътре в морето, за да не си набудете краката на някакви камъни. Много сладко. Изключително много харесвам места, където няма нужда от чадъра, има естествена сянка, както в случая е тук на Лидо Азуро. Ето това местенце си го избрахме и след малко, като приключим с обяда, ще се настаним тук с ето тази гледка. Страхотно е. Духа много приятен ветрец. Изключително приятно е. И естествено белият цвят е навсякъде. Той е емблематичен за Пулия. Водата е прекрасна, между другото. Тя е точната температура. Не знам точно колко е, но казвам ви по усещане. Нито е студена, нито е топла като чай, а е перфектна разхлаждаща.